Като доста често сме неразбрани, точно с какво се занимаваме, точно за кои продукти става на въпрос, обяснявам. Значи, ние на първо място сме изключително доволни потребители на продуктите на Aquasource. Фирма просъществувала, тази година има рожден ден, вече 30 години на световния пазар. Слава на Бог, някога в далечната 98 година, мисля, че благодарение на известен журналист Теодор Троев, всъщност те идват и в България. Изключително съм благодарна, разбира се, защото често споделям, че аз имам вкъщи, имаме живот преди продуктите, с които бяхме с изключително много отклонения от здравето, болести, състояния. Аз им казвам състояния, защото след като при нас са обратими, значи са обратими и при всеки един човек. И не, ние не отричаме медикаментите по никакъв начин, защото когато човек се е докарал до там, то друг изход няма. Но казвам, след това вече подкрепата на самото здраве и неговото възстановяване си зависи единствено и само от нас и от нашия избор. Има много хранителни добавки на пазара. Аз не съм пробвала нито на друга компания нищо, признавам си го. Компетентни сме си с Илия Борисов само за продуктите на Aquasource. Сега, много накратко ще обясна. Взимам си табличката, която е пред мен. Само секунда, извинявайте. Взимам си табличката. Това са си нашите продукти за наша лична употреба, които си приемаме вече 6 години вкъщи и точно толкова не се е налагало да приемаме медикаменти. Ще пия на вода, извинявайте. Хидратацията е изключително важна, особено когато се приемат продуктите, защото водораслите имат способността да чистят токсините, шлаките и всякакви замърсявания, които приемаме през въздуха, водата, храната. Така, продуктите на Aquasource са квалифицирани, смисъл се разделят на два подраздела основни. Суперхрани и хранителни добавки. Суперхраните. Това е в капсулка, в минимално количество, ето показвам, това е морска енергия, те са си наши, водорасли афа, коластра, също супер храна, зелена енергия, също супер храна, есенциални масни киселини, също супер храна, така, супер храни и хранителни добавки. Какво значи супер храна? В малко количество, в една капсулка, изключително концентрирано съдържание на важни витамини, минерали, антиоксиданти, омега масни киселини за нашето тяло. Изключително важни за подкрепа ежедневна. Тоест, това значи да набавяме към храната, която към днешна дата е бедна на важни нутриенти, за да сме здрави, допълнително. И хранителни добавки. Какво ще рече това? Хранителните добавки всъщност са синергични комбинации от мощни билки. В повечето от продуктите има включени водорасли афа. Именно това ги прави усвоими и разпознаваеми. Защото афа между другото, афа е призната за супер храна номер 1 в света. И тези хранителни добавки са с насоченост към различни органи и системи. Дълго говорих, допреди малко по телефона давах консултация и ми пресъкна от гърлото, ще сипа вода. Да. Различни органи и системи. Какво значи това? Сърдечно-съдова, кръвоносна, костно-ставно здраве, черен дроб, кръв, лимфа. Има и пробиотици, които са разделени като щамове. Има продукти, хранителни добавки. Има едно вълшебно кремче, което е в подкрепа на нашето женско здраве. Така че това е накратко. Продуктите са натурални, природни, което не означава, че не са ефективни, ефикасни, не действат. Супер храна, тя е в течна форма афа. Тя е сладка на вкус. Има добавени червени и черни боровинки. Дечицата я обожават, защото е сладичка. Ако имате нужда от повече информация спрямо вашия казус, искате да попитате нещо, не се притеснявайте да се свържете с нас. На лично съобщение може и да попълните формата на заявка, която е горе в описанието на нашата страница Гергана и Илия Борисови на кирилица. Можете да споделяте съдържанието. Всичко друго е пожелателно. Всъщност, всеки избира пътя как да си възвърне здравето, усмивката, енергията, как да си го подкрепя през профилактика. Защото профилактиката всъщност е в основата на истинското здраве. Бъдете здрави,